Миналия месец по спешност с Атанас отидохме в Стокхолм. По спешност? Да. Оказа се, че сестра ми си хваща гадже, мъж, да, който се оказва, че е с 5 присъди и е бил 3 пъти в затвора. Който им влиза в къщата, дават един документ, майка ми го подписва и всъщност тая къща, която е там, нашия господин се нагнезда в нея, влиза, гони ги и ние с Атанас отиваме по спешност да видим какво се случва. Отговори ми сега, защо другите не искаха да дойдат? Никой не ми е отказал да дойде. Това реалити формат е нещо неописуемо. Нещо велико, нещо много тежко. И да ти кажа, знаех, че ние навсякъде с брат ми Станас казвахме, че правим това нещо с наистина терапевтична цел. Смяха ни се, луди ни правиха, правите го за пари, за пари. Да, окей, ако съм го правил да харча пари. Окей. Ема ето бе, повода за пари, прави са били иначе. Много ни удари в земята това нещо. Какво значи много ни удари в земята, бе? Удари ни в земята. Има си чувство, че си летял ли преди това? Не. Говоря за семейните отношения. В семейство като нашето, в което има толкова екшен, и след това предстоят едни 30 години, в които всеки си стои и си гледа и си тълкува по неговия си начин, да, взаимоотношенията, случките. И в един момент всеки си живее, ние сме всички в един живот, ама всеки го приема по различен начин и си неговия живот, а той е един за всички. Да. И когато извадиш и седнеш на масата и кажеш всичките тия неща, които мислиш и го направят всички... И като стане сблъсък на гледните точки. Става мармалът. Съответно, знаех, че за да дойде тая терапевтична, тая терапия, за да има и да е успешна, ние трябваше да удариме тинята. Трябваше да влезнем в войната. Ама публично ли да? Еми, виж сега, никой от нас не подозираше и не знаеше какво ще стане, признавам си. Аз самия не очаквах, и по-скоро за себе си винаги съм готов, защото аз нямам какво крия. Мога да си кажа всичко. Не ми мига окото, защото това съм аз. Но много от другите не можаха и не издържаха. Прегоряха, майка ми, сестра ми, жена ми отнесе много. Много. Жена ми, брат ми не издържа. Питаш ме, що не са тук? Ще ти кажа. Малка маста. Добре, окей. Следващия въпрос е... Не, ще ти кажа, няма проблем. Дори в момента Атанас е в комуна. Пак? Да. Е, защо е пак в комуна? Не можа да издържи. Това, което той произведе, ли го накара да посегне отново към вид наркотици? В смисъл, че... популярността ли? Усещането ли? Не, хората ли? Не. Проблемите, не е от формата. Проблемите, които породи формата и екшена помежду ни в последствие. Което, да ти кажа, ударихме дъното на взаимоотношенията си след това. След което месеци ни отне и ситуации да се дигнеме, събудим и да разберем, че ние наистина сме семейство и че си, това предаване си свърши работата. Ще ти кажа, дори към днешна дата, той е там, той е горе, той е в комуната. Сестра ми искаше, тя имаше и ма страшни проблеми с това, че няма мъж, че е на 37, че иска семейство. Нормално е това. И е нормално, аз се разбирам. До мига, в който кафе машината е тук. Да, не, извинявай, това е страшен проблем. Не. Ще ти кажа, миналия месец, по спешност с Атанас, миналия месец отидохме в Стокхолм. По спешност? Да. Оказа се, че сестра ми си хваща гадже, мъж, да, който се оказва, че е с 5 присъди и е бил 3 пъти в затвора. Който им влиза в къщата, дават един документ, майка ми го подписва и всъщност тая къща, която е там, нашия господин се нагнезда в нея, влиза, гони ги и ние с Атанас отиваме по спешност да видим какво се случва. Само двамата? Да. Живот и здраве ще я разкажем тая ситуация във втори сезон. Това ще я питам, дали ще има? Да, защото... Ще има. Ще има, колкото е да е тежко, ще има. Ще разкажем, имам много видеа, които дори в този реален живот, с реалните ситуации, снимах с телефона много неща. Как е вътре, как не ни пуска,
страшни панери. И дори в момента майка ми и сестра ми в Швеция се опитват да се отърсят от тия 15 години битка, в които искаха да постигнат това, което постигнаха там. И в следващия момент дойде един рабин и направо без извинение ме ба майката на живота. Това е много интересна ситуация, защото Роза казва, нали за нея говориш? Да. Да, защото няма за кой друг. Много интересна ситуация, защото тя казва, че тя може много лесно и много хубаво и много правилно да чете хората. Е, тук много добър прочит имаше. Не, просто тук е какво нещо е живота. Да. Да. Добре, бе, как се очаква, off topic, как се очаква тази жена на тия години, след това, отново да пожелая да иска толкова силно да има мъж? Как? Как? Тя допреди това се ядосваше и казваше, аз, те не се задържат при мене, защото аз съм по-машкарана, защото аз съм на летището, защото аз... Нали? Но вече искам. Добре се уреди горката. Ще мине пръста. Ще го прескочи. Розе! Но... Стискам палци и на теб. Да. Искам ти кажа, че Атанас след тази ситуация, в която бяхме там една седмица, той е... Че, който има мерак и желание, ще го гледа в последствие. Ще е много тежък епизод. Атанас гледаше отстрани и казваше, аз се радвам, че нямам човек да се си в живота и ми е много добре сам. Та, и той се подреди добре. Какво да ти кажа? Затова няма тук някои от другите, защото всички сме страшни панери. Няма да криеш, ти кажа, аз самия влезнах в страшни циркове с жена ми. Страшни и беше много тежко. Много, много за всички нас. Но в този живот винаги трябва да си позитивен. Това е моята гледна точка и това е моята нагласа. За мен едно от най-важните неща е ти с какво си се заредил и нагласил вътре. Колкото и да е тежко, ако нагласата ти е, че това ще мине, то минава. И в момента, след като всички ударихме дъното, всичките във взаимоотношенията си, започнахме заедно да излизаме от дъното. Затова им казах на всички, това предаване си свърши работата. Защото сега сме заедно, защото помогнахме на майка ми, на сестра ми. В момента помагаме на Атанас. Помагаме на всеки един, те ми помогнаха на мен. И фактически това семейство започна да се сплотява покрай трудностите, покрай проблемите, покрай екшена, покрай войната. Много интересно как човек наистина трябва да удари абсолютното дъно. Отношенията трябва да ударат абсолютното дъно. Мисля, че ти ме разбираш също. Да, разбирам се. Година, трудна година беше и за мен. Ти какво влезе? Знаеш, искал съм те питам много пъти. Цялата страна говореше за това. Аз не знаех, защото махнах фейсбуци, интернет, всичко, не следях нищо и заминах за чужбина с съпругата си един, два пъти, три и някак си шума, не можах да го видя с в пълния му размер, но разбрах от техото. Да. Знаеш кой ме беше много интересно? Свали си видеята и изчезна. Да. Перфектният сценарий. Това ли ти беше по-добре? Не. В последствие. Какво осъзнах след това? Ще ти кажа, колкото е трудно, аз съм заставам и като виждам, че идват цунами с шамари, с лайна и с шутове, и като знам, че изправям се и да ми прави на пастет. Заставам, казвам си гледна точка, мнение споделям. Що избра другото? От яд. Бесен беше, нали? Бях бесен и бях такъв, вижте какво, аз това нещо... Ако колкото не ти се говори, права... не, махаме ще тема, кажа, то се е видял. Аз го говоря тук последните пет предавания, които са ми с гости, които са ми били преди това. Те искат, като ме видят, искат да говорят за това. Те ме чувстват приятел. Е нормално, като видиш приятел да му кажеш, абе брат, кай, какво стана тогава? Нали? Така че това е хубаво, че го повдигаме като тема. Що те питам после? Добре. Просто изпитваш ония момент, това усещане, че ти колкото го правиш това и за себе си, и за мене си, като да се срещам с хората и да научавам неща от тях и да живея от това, толкова го прави за другите. Обаче в този момент виждаш как другите казват, не бе, ние не искаме, бе. Ние не искаме ти да идваш. Ние не искаме теб да те гледаме. Ние не искаме ти да го правиш това за нас. Махни се, изчезни. И ти кажеш, о, чакайте, ние имаме грешка. Аз съм си мислил, че вие също искате това да го гледате. А вие не искате. Ами няма да го гледате, какво па толкова? Хоп,
и го махам. Това е като в твоя бизнес, понеже ти поддържаш и нашия дом, твоята фирма поддържа и нашия дом, дойдат момичетата на вратата да почистват за мене и да изкарат и за себе си. Това, което правя аз, изкарвам и за себе си, давам и за другите. И аз на вратата стоя с ожива ръцете ми. Не, няма да ми чистите! Ма не, моля. Ма не бе, не ми чистите. Няма ли да си тръгнат? Е. Или какво ще направят? Ще застанат срещу цунами и ще кажат, не, ние ще влезнем. Не, не мога влезнете. Ето така се чувствах. Точно това беше усещането ми. Ма мисли, че те всъщност подскочиха срещу твоя продукт или срещу твоята реакция? Аз ще ти кажа, после аз за себе си съм изпадал в такава ситуация, mm-hmm. не малко пъти, mm-hmm. в които реакция в дадена ситуация и ти изяжда главата, чакайте бе, ама аз също съм човек. Аз съм човек, имам право на реакции, имам право съм се объркал, имам право да го мисля, имам право да го подкрепя, имам право да кажа това, имам... Аз съм също човек като всеки един от вас. И да ти кажа тук, тая една година, две години, тия хора почват да ми влияят, но никога не съм. Да, но тук дискусията е, че ти си толкова обикновен човек, колкото тях, но само вкъщи. Когато си отвън, си публичен човек като тях, затова друго поведение. Това е разликата, че смятат, че ние сме почти възпитателен орган. Орган, който дава наклон, и то даже не само дава наклон, а бие печата за правилно поведение, правилно отношение в семейството в този случай, в мое правилно поведение, правилно... Да, хубаво, ти не си ли човек? Ти си човек? Не, аз съм... Всичко. Да, и те така ще кажат, но ще кажат, ти си човек, който може да влияе на всички останали. И това е... Хората винаги ги е било страх от влияние. Нищо друго. Другото е парлама, ако някой ти говори нещо. И измишлотини. Те ги е страх от влияние. От това, че това, което правим аз и ти или другите популярни личности, може да остане като константа. Забравяйки, че всички, които ни гледат, имат глави на раменете и могат да преценят. Нали? И факта, че аз сбърках и те ме направиха на луд, е чисто доказателство, че те могат да взимат решения. Да. Нали? Да. Еми, значи не съм толкова възпитателен орган, колкото смятате. Нито пък ти. Мисля, че всеки ден четеш много работи за себе си, нали? Нищо не чета, но всеки ден пишат. Окей, казват, стига до те. Аз също не чета. Някъде, да. Но стигат много интересни работи за мене. И в началото много им се корках. Човек просто не ми дреме, разбираш. Сега вече? В началото, говорят и преди години, не е тук последните 1-2-3 години. Просто не ми дреме. Семията. И точно заради това аз мога да излезна да се изпърда в това предаване, защото аз съм човек. И защото ми е... Аз имам право на това, разбираш? Да. Да се стискам и да казвам, аз не го правя, не бе, правя го. Да, камо ли пред вкъщи? Стига, не бе, и публично ще го направя. Какъв е тоя пример, който даваш? Ма това съм аз. Ако на теб примера не ти харесва, да, не го следвай. Майната ти, дреме ми гъза, боли ме за теб, разбираш ли? Стига. Да, всеки има право да го види и да прецени от тази ситуация това правилно ли или не е правилно. Ще го копирам или няма да го копирам. Ще го взема това като модел или няма да го взема като модел. Кое? Интересен си ми, умори ли се? Ти умори ли се? Презаредих се. Аз съм наши къде? След като вие сега във вашите взаимоотношения се е стигнало до тук, ударили сте дъното и сега заедно и в, надявам се, в втори сезон, заедно и по-силни като ядро, ще отскочите напред. Аз съм тук. Аз съм вече в отскока. Аз съм вече в отскока. Уморих се, чувствах се гадно, чувствах се много грешно. Всичките ми показатели в мен беха в грешна ситуация. Разбираш, все едно, че даваш... Стрелките са... Да, все едно, че караш с много газ, все едно, да, караш с много газ, обаче оборотите са на нула. И нямаш... Абе, дисонанс тотален. Но след това аз съм сега в ситуацията, в която не се чувствам уморен, а развълнуван, защото съм се изправил срещу това проблем, ударил съм дъното, отскочил съм и сега съм развълнуван колко нависоко мога да отида. Сега вече не съм толкова уморен от това, което правя. Преди бях много. Защото има бърнаут. Не само професионален, и във взаимоотношенията. Това е нещо, което пък има при вас. Бърнаута идва от едно от нещата, които се получават, е човек да се чувства недооценен. Във вашето семейство имаше много такъв тип бърнаут, вътрешен. Много хора се чувстваха недооценени от останалата част от семейството. Или да, някой от останалата част. Да. Благодарение на това отскачам и сега съм по-развълнуван. Дори по-малките резултати, които имам, могат да ме зарадват повече, отколкото преди.
преди бяха, постигах нещата само не за да седна накрая и да кажа, ей, това го направих след толкова труд. Айде да пием по едно пиене. Аз правих постижения само за да ги отметна от листа. Те бяха ангажимент. Трябва да се направят тия летни театри, трябва да направим 10 милиона гледания. Так, и нямаше време в което да кажеш, ти, вау, яко. А когато седнеш и кажеш, вау, яко, излиза от тебе бърнаута. Излиза от тебе това нещо. Нямах време, аз ги правих за да ги постигам. Докато накрая не изядох мокрия шамар, дъното, и разбрах колко съм постигнал, зарадвах му се, че съм успял и сега тръгвам нагоре. Аз съм във втория си сезон. Там горе е много рисково. Когато си винаги в шума, в аплодисментите, в резултатите, в постиженията, да. Много рисково. Баща ми има един много готин лав. Е, това е линията на живота. Това е ръба. Тука е гения, тука е ужаса. Наистина вървиме всеки ден по ръба и знаеш, много ме боли, че ние хората не го осъзнаваме това нещо. Наистина много ме боли, защото застават, оглеждат се в мене, колко пари изкарвам, какво съм постигнал, какво се случва, оглеждат се в тебе, кой е тото, какво е направил, тото от скандал. А забравяме ежедневните наистина подаръци, защото не са дадености. Всеки Божи ден се събуждам, всеки Божи ден се усмихвам, поглеждам, виждам ги моите всичките близки семейство, роднини. И съм щастлив и се усмихвам. Нито един лев няма стойност, каквато има това. За съжаление обаче, аз си го признавам, аз трябва да го осъзнах това нещо, когато ги постигнах тия неща. И мисля, че е нормално. Защото когато си нямал, на теб единствената ти цел е да се развиш, да постигнеш, да станеш. Хубаво да е, ама като станеш и като видиш, че тут няма стойност. Кое е? 1 000 000. 100 000 лева, сега ще ме направят сигурно на пастет. Ти тук, да бе, ма няма стойност бе, човеко. Няма. И ще питам, ще ти кажа защо го мисля по този начин.